Що си? Но правиш тук цигари пушиш. Ама... Няма да ги изчиства, разбираш. Добре, сега записваш. Сега става. Кръвата фащаш ли? Да. Земляци да знаят. Това е половината мутри на половината. На половината е фани половината мутри. Това и те да вземете пари, дам да му съберете. И ако имаш някой приятелка, такава хубава като тебе, събери ги. Не беше ли Владко, е? Владко ли чекаха на тебе? Владко хубавеца. Ти не си толкова красива, не знам, защо ти викат така. Аз ще имам пак поп. Чакай малко. Ама тук не... Върни се се изпикаем газети. Владко хубавеца вече не е ерген някъде. Ало камерата! Ти си крачет, ти си. Към тебе ще дам хуи. И няма ти дам. Сега ще стане логан на... Не го връщи. Максимум, не съм вчера. Аз си изкочи вече. Изходим. Това е Владко, това е за хора, това е Владко. Къде ли хора? Боби! Ето тук си тогава! Говоря за по-общо. Ева изтървай за по-общо. Вътре ли? Тя ще направи, ще направи, като се искаш, ще гръпи Не бе, не в журбата. Отвънка бе. Айде го изпикай, че после... Айде, взела бачи. Изтървайте докато... Ръчете ти го изпикай, после му плача. Дай ти път! Какво хубаво дупи, майка! Боби! Я си изпичи лампата. Ужас! Що викаш, нали? Два пъти около кръст. Абе, зависи колко ще дигне от целия материал. Да не се притесняваме за тебе, защото... Дядо, знаеш как хубав термометър? Бачет, де да пикаеш те като като бургаския вълбат се чува. Никът ме взе няколко пити. Не дей затваря. Защото по някое време, ако искаме да се светнем... Дядовия боб. Чакай. Това е боб от Да дядо. не търсим ръчки направо с Чете една бутилка и налейте има една цяла. Тя смята към да ти дойде. Трябва се едно до жена ти да говоря малко за родка. Къде си сега? Тебе? Аз ще да дозар за тебе. Няма да ме бе. Няма да е баба, не си ме пуши говориш. За екзотика и за родка. За екзотика и за родка ме примера много боли. Ко? Не съм ти са. Много боли. Аз няма да свалям. Аз само ти обясня. Аз няма да свалям изобщо. Ако ти сваляш, аз свалям бобито. Бобито че подаря. Махмутите... Аз сам ти мен сега, седи. Готова бе? Чакай двамата. Как не можеш да се съберем да направим кръгла маса, аз ще на тебе. Право, момчето, не ви губи. Иска да ме цимурява, някъде аз казвам как. Ивена! Такова хубаво момче. Мислиш да се умали, майка! Жигай го при тебе, моля се. Направи ли стойката? Обаче, знаеш каква хубава точка става? Бяла точка. Бяла, бе. Васко! Сега ти кажам, ако знаеш колко е як този боб, направиш се. Аз не знам колко вече шета ям. Спри да ме снимаш и кусай боба. Жени, брат, жени.
И беше го е влизал кожа. Да. Накрая ще кажеш, ай са на балница, който ще си първи, ще да спели. Но, пак ще това да не е желязо. Има една дума. Край си. Къде ще знае повече не го пита. Катрик, имаме ли някакъв тиган и олио, бе? Слагат го направо в огъня. Кое бе? Щраусовото яйце. Слагат го в жарта и го заравят. Ще ме и става. Режи се черупката и се вари, става като рохко яйце. Ма той е достатъчно голямо да наеде 5-10 човека, 20. Сега остава да намерим един страус. Не бе, той имаш, аз донесох едно бе. И да снесем едно яйце. Има бе, тук има едно бе. Яйце ли бе? Да. Но страус. Да. Дай да го... Баща ми много се не направи, сега нали е тук? Толкова той ги обожае. Баща ми прави кисели мариновани. Там... О, извини. Баба ми правиш едни камбички вътре пълни с зели. Да, да. Не, да се чува. Брат ми има източен. Има добри хора. Колко стара това нещо бе? Колко стара това нещо бе? Те са голема. Голема, това не е малко бе. Ами, напред сметка кацара. Чекай. Ай да го поеде сами бе. Мари, ти кой да го пуснеш сега? Жертва само да ни гръмне. Да не вземе се излюпи нещо. Не, те... Бягаш от тук, че ще ядеш на Мари. Печо, не си лял. Нали са пукали, бе? Дай да я задам. Атка, я пак. А, Нашко, ако има някакво фолио, ако се пуки поне да не стича. Тиган няма да ударя една подсечка между неща. Ще го бърза. Да суркам до тук. Ако, на колко време не са бе? На колко време не са? Да не знам, ще ме питаш такива работи. Нали ме ги гледат? Носим. Интересно това. Ана, салираш ли, бе? Манипулира спишката. Краката до петите. Кое е малкото пръще искаш да Да го намери свършена от тази. Що ме сложиш така пред хората? Къде гледате с хората? Хора няма. Аз те го намерих ти, бе. Цъкна. Не подказвай. Тъпи кобелета. Не влий по-плескани, няма да цял. Леко с кого ще събърш барак. Не падай върху тенджерата. Моля, сос. А, имаш снощи. Кой ще го прави това? Колко вече го е много. Вземи тази пръчка го да румира. Тата на крава жак не може да Бога. Мога се намръзна зверски. С нощи в тази темница станаха ли някакви за... Добро утро. Кажи нещо, ма. Кажи на хората добро утро. А, така, моето момче. А, така. Добре ли спахме? Малко студенко, а? Това е наш снимам по небе, аз съм го натиснал на пауза. С всичко от начало. Вижте го само кафе сладък рано сутрин милото. Го оставим.
Ай, фестърче, 8:30. А така ме допиша още малко. Репортерките да дойдат да ми измият обувките, ама да се наведат напред. Hello! И аз сега в една усмивче се покажете тия изродски физиономии. Изродска физиономия. Хай! Ай, кажете добро утро на света. Добро утро на света. Ти шикарно утрото вече е хубаво. Видях добро е. Ето го, свърши ми. Ще паднеш в огънете на края. Го виновна! Казвам! А пак, ай пак! Е, така скачам. Люси! Хайде стига, че можеш да стигне до Интерполта. Кому се запали колко? Че търпахме и да спускате. Красо! Кой дръпнахме да не му се запаля? Къде е там? Да, колко зория с бокса и да писали. Деми, попира и там дивля. Бува си, Бува! А така, надописа малко по-така. Гръмни ме. Да вкараме рочка и Еви. She's got the jack! She's got the kazan! She's got the jack! Да прикуваме там. Мале. Някой желали по... Ой, tu sura! Айде, боляка! Другия майстор отива. Къде логи тук? Опа! Yes! На партия! Аз съм бути да рода малко да стане. Вече вярвам, че си моя група. Много се разсвири. Я пак! Долу ти знаеш, че накарахме ръгата в рук, паднал да гръмне. А така. О, я пак. На! Колем! Ей, чакай малко да... Скъсали ти, чава! Мале!
Аз си спящ. А това е Ирина, такава. Не съм Ирина, Ирена. Ирина, извините. Каберчето, иска някой абсолютно да прави сбирка по желание, може. Снимай да ви посочва. И само че. Айде, гледай с работа, няма ми Мечтая да му покажа кой е козно, като се напи. Ще бъде бицепса. Бицепса. Арнолд Шварценегер през купонната система. Специално да ке взема. Кафе ли искаш, бе? Вчера е предала гъс. Ти бъде свет. Да говорим. Елена! Как каза да им направиш това кафе? Нема къде. Нема интересува да съм как да направиш кафе. Практично за топоковеле да са види. Къде он е просте? Прост! Прост! Идей пика в качето е губав! Баселен ме тне. Те оси, Но тямбо. Още съм жена. Айде сега. Служа се ръката на сърцето и го кажа отново. Да гледаш приятелите си са обучени. Може же, нашата гордост да е. Той е си дава назад, няма го водиш на това. Няма да го водиш на това, той е си дава назад. Сега ви тя не мога да взема това. Как спае? Трябва да бъде кални. Трябва само на кални. Мене като магърча на кални. Оба много съм подобно. Габи! Да, така. Това по време. Скъпи бе, да не още не Тя ще направи. Ай, правя. Няма това. Сега се намери базата. Просто! Елато дайте звето, бе! Дела как се разбие гората? Елато бързо! Давай, Бога, Става лошо партийски тук! Просте! Дръж, дръж! Габи, ему моля! Това сутрешна физарядка ли биш? Сутрешна бане. Спиритуална българ стена. Айде, да брат, алилуя! Айде на здраве! Айде на здраве! Айде на здраве! Браво! Какво ма снимаш? Добри утро, моите момче! Добро утро! Как спахте? Вчера трябваше да го снимате вчера. Вчера. Това е Димо. Ако не го познавате рано сутрин, това е Димо. Вижте само каква прическа избарал. Слушайте, къде пришли за колата?
Кое в колата? На Симо перуката. Има тука. Хората снимат с тия се обяснявам. И сега там нашето село снимат. Молете се. О, молете се по-спокойно обаче. Цяло 5 конски сили обаче. Виж понето двойка, още не ти е слоя якито. Асио, ти пазиш ли ми снимката? Асио. Асио. Ти трябва да почнеш на мен, че ме снимаш, ма. Сега снима лева, става някакъв филм звезда. Интервюто няма да давам. Мамо да е ла, как ще искате 5 лева за обява в положението, че пълно всяка да Цветнича, то светна вече. Габи, Нема кареки! този хляб искаш ли? Ай, вземи си да не ме снимай. Вземи си. Да не дълди само. Знаеш колко е хубаво? Стига с тия номера. Поне Рашева ли съм? Кой страх боба? Кой взима чарпака? Кой се стра пак в боба? А как ще го намерим този черпак сега? Сега ще го изкара макарона, той е майстор по тая работа. Я да ги видя. Мари, ако искаш по-голям нож да ти дам. Боже. Вестията го пуснал. Кой ви казах, че и вътре бе? А опай си по-последен ми се вярва. Сергюн! Ще я бъде резаната чалма и тебе. Давай. Знаеш ми се твари? Няма страшно. Само че Бобо е... А, така, рано сутрин бабче, после пръц. Но какво е ти вътре бе? Сланина. Боб със сланина. Знаеш бе, чакай, ще завжди. Има такова, штросово яйце има вътре. Ай, сега. Ще се измъти. А яйцето за рито въобще не. Няма има шумка това шум. Пламъците. Не бе, защото има штросово яйце. Какво запалиш? Пламъците за рито. Някаква торба сигурно. Ай. Че, това е... Как да пари, бе, брат? Не, той е да го блъскаш, знаеш какво се... Този черпак не го Кой фърлял хляба тук?